Ботевград се претърпя поражение с 1-3 от Литекс в контролна среща. Двубоят се игра на градския стадион в Ловеч, като по този начин и двата тима запълниха паузата във втора професионална футболна лига. Първото полувреме на мача завърши при резултат 1-0 в полза на домакините след гол на Добромир Бонев. Той бе изведен сам срещу стража на врачани и хладнокръвно прати топката в мрежата. Момчетата на Сашо Ангелов имаха няколко възможности да изравнят, но 18-годишният страж на Ловчанли и Петър Петров от Монтана спаси няколко опасни удари на Илия Кара Петров, който се отчете из града през първата част. В началото на второто полувреме Ботев все пак стигна до равенството. Тодор Чаворски засече с глава центриране отдясно при изпълнение на фал и вкара за 1-1. Малко по-късно обаче момчетата на Живко Желев успяха да вкарат още две попадения чрез Николай Христов и Методи Костов и така оформиха крайното 3-1 в полза на Литекс. Ботевци имаха шанс поне за още един гол, но резервният страж на домакините Вълков изби със сетни усилия влизащата в горния десенъгъл топка след далечен удар. Монтана и Етър Велико Търново също запълниха паузата в шампионата с контролна среща. Двата тима не успяха да излъчат победител и завършиха наравно 1-1. Двубоят се игра в Правец, където момчетата на Ферарио Спасов бяха на лагер. В 23-та минута Сергей Георгиев открадна топката в центъра, напредне и намери Борислав Балджийски, който бе точен за 1-0. В 67-та минута централният нападател на Монтана Мирослав Антонов можеше да удвои, след като излъга вратаря и насочи топката в мрежата, но Иван Стоянов изби от гол линията. Малко след това Сергей Георгиев бе повален в наказателното поле на Виолетовите, но главният съдия Станислав Ставров не видя нарушение. В 78-та минута Етър стигна до изравнителен гол чрез Румен Руменов, който с удар от границата на пеналта направи безпомощен вратаря Евгений Александров за крайното 1-1.